И така вече през годините сме попаднали в този възрожденски род, някъде дълбоко в онези изконни български, ние ги наричаме ценности, но те отдавна се превърнали вече в общохристиянски ценности. И ако говорим за абсолютните стойности, за които учителят говори по-нататък в своите лекции, като абсолютната чистота, абсолютната истина, ще прозрем, че той дълбоко вътре в себе си отдавна е разбрал, че божественото е тази абсолютна стойност, към която всъщност ние имаме само стремеж като човешки души. И това е степента на нашето съзнание, в проекцията към нашето свръхсъзнание. И така набързо ще преминем през останалите няколко години, които са много знакови за живота на учителя, защото всички те бележат едни духовни репери в изграждането на тази наистина космополитна личност. Те съвсем не са случайни. Особено в тези години, които са формирани националното самосъзнание от различните гледни точки. Да се излезе от една безкрайно прозаична, негативна степен на раята, на пълна бездуховност, на тотално опростачване е нещо, което може да направим препратка към днешното съвремие, по някакъв начин всеки си прави аналогиите. И когато не издигнем образованието до този култ, в който ние трябва да вярваме, че нещата могат да се променят и за добро, ние винаги ще страдаме от тази бездуховност и от липсата на тази култура, която ни принадлежиме и всъщност ни превръща в нашата национална идентичност. Но за да не превръщам разговор в патриотични теми, които аз отдавна не обичам вече, защото смятам, че ние трябва да се позоваваме на думата родолюбие повече, отколкото на другите понятия за истина, в която става дума за род и култура, ще продължим накратко през годините на учителя. Така, Петър Дънов е изпратен в Хотанца Русенско, където е помощник, проповедник и учител. Останалото предполагам, че го прочетете. Ако някой не го чете, наистина ще ви помоля просто да махне сърка си да прочета целият текст, но за да не си губиме време. Само, че кажа, че Петър Константинов Дънов е единственият учител, който учи за една година, всъщност е преподавател за една година, след като завърши училището в Свищов. И всъщност той до края на живота си става учител с главно У. Може би това е едната единствена година на него труден стаж. Не знам, не съм проверял трудовата му книжка. Но разбира се, също е важно да се знае, че когато се връща в Съединените щати, заедно с капитан Петко Воде и Кръсто Мирски, които са най-големият известен варненски кмет, който прави, би казал, революция в строителството и изграждането на нова Варна, стигаме до положението, че той създава читалището Петко Славейков. Може би днес обществото Бялобратство, училището, Слънчевата педагогика са най-близко до това, което е представляло тогава българското читалище. Не само по форма, но толкова по дух и по съзнание на нещо, което ние ни отличава. В този единствен уникален експеримент, би го нарекал, на българското образование като читалището, което е самородно само по себе си, еднозначно и непознаваемо в Европа и другите центрови. Другите центрове, то се нарича културен център. Следваме в Америка. Все пак аз бих искал да обърна внимание на няколко думи, да кажа за Свищов. Защото Свищов е крайъгълният камък на нещо, което ние днес намираме по един особен начин, освен това, че е най-южната точка на Дунава и той е допирната точка всъщност на българската търговия. И знаем, че можем оттам да имаме, да посрещаме руските войски, когато руските войски си изтеглят отново, излизат оттам. Това е мястото, където всъщност американският богословски, т.е. методически колеж избира да направи своята база за мъжко научно богословско училище, обърнете внимание, а другият за женско, както знаете, се намира в Ловеч. И това е мястото, където за голяма изненада на тези, които са известните библиографи на учителя, казват, защо един православен свещеник всъщност дава сина си в едно толкова различно методистско, протестантско училище. Може би отговорът се крие в това, че когато учителя събира първите си трима ученици през 1900 година, те са един католик, един православен, един протестант. Може би този отговор се крие в една от неговите беседи, т.е. на няколко места той казва, строго се обръща към своите ученици и казва, до кога християните ще делят, ще разпъват Христа на католици, протестанти, баптисти, евангелисти. Точно това е космополитността на една подобна личност, както говори професор Пантер, когато той обхваща всичко. За вярата не може и не трябва да има граници. И ние се радваме, че в Обединена Европа тази граница е премината по някакъв начин.
Въпреки че ние продължаваме да следваме някои от традициите и си ги носиме на гръб, защото така сме формирани. Но просто духовността и вярата, те не могат да бъдат сложени в никакъв образ и модел, който да бъде значим толкова, колкото ние си представяме във формата на нещата само. Америка. 1888 година. Читера заминава за Америка. Попада в първо, знаете, в Дрю, семинарията. Там е също библиотекар, работи, знаете, всички студенти там са. Трябва да си изкарат парите, дневните, джобните, както се казва. Подат към Бостонския университет. Преминавам само набързо, но интересен факт е в една посока, която според мен винаги е будила интерес и в моето съзнание, предполагам и у вас, че учителя посяга към една съвсем различна тема при своето дипломиране в Бостон. Много хора, включая възрастните брати и сестри, моето семейство, смятаха, че точно именно науката и възпитанието е неговата дипломна работа. Докато моят двойчев Атанас Славов, когато отиде и направи първото изследване през 90-те години, когато вече беше отворено, възможността да се правят подобни изследвания, той видя, че миграция и християнизиране на германските племена е темата, към която посяга учителя. Също съвсем различен такъв поглед, който е тотално неприемлив от това, което представлява нашето логическо мислене. Но ако си представим в този момент, че всъщност, когато епископ Волофила дава 1500 наименования, включая понятието Исус Христос, неговата абревиатура ИХ става ИХ или ИК на холандски. И това е първото самосъзнание, което тогавашните хора всъщност определят азовото си понятие. Така че тази културна линия, която минава през България, тя носи духовен отпечатък, която е толкова дълбока и толкова необходима в нашата културна идентичност. Ние няма как да я заобиколим или тя винаги се превърне в препъни камъка, ако ние се опитаме да отминем. Може би съвсем не случайно, както каза Галя, се случи така, че първата лекция, която ние правихме в Софийския университет, беше точно по линия на готския проект, когато представихме миграцията и християнизирането на германските племена. И с това се оказа, че учителя Петър Дънов е първият българин и втори в света, който посяга към тази тема. Ще дам думата след малко на Мирослав Бачев, за да говори за философската страна, науката и възпитанието. Само това искам да кажа, че дали съм изчерпал, извинявайте, това, което си ми приготвили, ето семинарията Дрю, най-богатата библиотека, Великата петорка, която знаете, че са в това време, само две думи може би е редно да се каже, че по времето, когато учителят е в Бостон, всъщност тогава са най-големите корифеи на теологическата мисъл. Теологията тогава е наука и тя е рационална наука, в която има риторика, има диспути, има дебати, всеки доказва правотата на текстовете, които иска да защити, разбира се, изучаването на Новия Завет и прочее. Но тук интересно според мен е за тази огромна, как се казва, огромен списък на хора, които учителя по-нататък си цитира в своята диплома работа. И това дава неговия космополитизъм. 40 000 тома тогава наброява Бостонската библиотека. Това е най-богатата библиотека в този момент на Съединените щати. Дали случайно учителя попада след това като библиотекар-домакин. Съвсем не е случайно, учителят винаги е в читалните, винаги се занимава със словото, той винаги прави своите изследвания. Той никога не стъпва на хлъзгава почва. Неговите думи затова са толкова силни, защото те са аргументирани и те имат своята тежест, те имат своето звучение. Да. На 7 юни 1893, след една учебна година, Петър Дънов получава диплом в Теологичния Бостонски университет, с който му се признава 3-годишното редовно обучение в Теологическия факултет. Редно е на това място да кажем, че учителят завършва и курс по медицина. И може би съвсем най-случайно, когато той се учи, завършва този курс, който е почти задължителен в тези години, които са толкова размити, знаете колко войни учителя преживява, 5 войни, 2 от които са световни. Когато се връща в България, той наистина започва да лекува и душата, и тялото на българския народ. Защото и душата има нужда от своето покровителство,
небесното правителство, бих казал. Както и толкова много хора идват с чисто здравни проблеми, с най-обикновени битови съвети, за всяко нещо е бил безпокоен. Моите родители ми казаха, че между 40 и 50, 60 човека на ден са можели да минат през приемната. Представете си какво нещо се е случило в съзнанието на учителя да дадеш съвет на толкова много хора, да им дадеш вяра, упование, надежда в тези години на война. Известен на учителското дружество за първата регистрирана публична сказка на Петър Дънов в България на 5 ноември 1895 година. Зала Сидене, най-голямата зала Варна. Сказката е на тема «Науката и възпитанието в отношението на двата велики закони на развитието». И това е един от хубавите поводи, за които се събираме днес. Първо на празника на будителите на 1 ноември в София. След това има желание да повторим тази лекция, разбира се, в малко по-различен ракурс във Варна, в, как се казваше, фестивалния комплекс, точно така, където всъщност ще почетем тази дата с един нов прочит. Благодаря ви за вниманието, сега мене ме изненада много. Нека да дадем думата сега на Мирослав Бачев, науката и възпитанието като философски трактат. Приятно слушане, Миро.